хора, аз сме GamerHD. Днес правя на томбулка. Съжалявам, че не е много голяма, но грифаха на хома. Ще ви какво направиха. Давам координати, всичко давам. Но само вижте какво направиха. Ей това. Това са големи идиоти. Брат, аз колкото можах си направих в хом, те ми го грифаха. Аз, това не го проверах. Повече с никой. Освен един мой приятел, който ми е най-верният приятел. И да, само с него. Не може някой друг, който ми е най-верен. Но казвам, че с никой друг няма да правя. Да, хора. Правя тази томбулка, защото нямам съжалявам, нямам нищо друго. Изостанах с айтемите. Да. Бях пълен с честни хора. Що пише холм, аз не знам. Ще правя нов холм. Ще го направя в клип с моя приятел, но забързан. Да. Да, много гадно. Този да лев събра. Ето тос. Ще опитам кое е станало с холма. Ще опитам. То естествено, че нямам да отговори сега, защото е саднал. Защото сега го... Само писах. Да. Само това не остана, хора. Правя на томбулка. Айде ще направя 8 лек за вас. Да. Вие знаете как се запишете. Пишете запис, абонирайте си, давате лайк. И пишете запис само. Аз ще... Записи името ви в играта. В смисъл в сървъра. Да. Нищо не ми остана, хора. Даже на следващия евент мисля да не ходя, защото то постоянно тук някакви хакери в хозуни гледат надолу и ти крадат холма. Така и аз мога. Всеки може така. Така няма смисъл, брат. Това хозуни изобщо до никъде не те докара. Само и само дето админа щафани и така. После нямам щабани и така. И правя този клип. О, лек, добре. Мерси. Един стак мале. Добре, повече лек. Хора, ще я повече лек, ще направя с... Да, ама... Добре, че няма ент. То трябва да има, ама... Вижте колко легендарки ми даде това. Вай, направо до сега не бях виждал такъв пич. Правят 24 легендарки. 25. 25 легендарки. Тия меча двата. Прошу ти, не ви трябва да знаете. Ами ще дам 3 обсидиан. Колко? 44. Не 3 бедрок и 44 обсидиан. Като казвам, пак нямам такова. Вдявам блоковите даже. Ако да го дадам. Спи ботълки ви може да се вземете от китовите. Да, диамантите ще ми потребват, така че съжалявам, хора. Това е томбулката. Записвайте се. Особено за легендарките, аз знам, че се записвайте много. И това е в хора, благодаря, че гледахте. Чао!